Преди малко ми звъна един приятел, каза: Митко, моля ти се, покажи ми как се калибрира лодката, защото си взех от тебе такава лодка, обаче поради някаква причина не е калибрирана и му бяга леко надясно. Нали? Надясно, насам бие леко лодката. Така, сега ако ти бие надясно лодката, значи десният мотор е малко по-слабичък по една или друга причина. За да увеличим скоростта на десния мотор, натискаме това копче, ето това, за да калибрираме лодката един вид. Е така нагоре. Не знам дали се вижда добре. Бутам го насам, не надолу, не назад, а нагоре. Е така. Може да се наложи 50 пъти да се натисне. Сега увеличавам оборотите на десния мотор. Ето, увеличи ги до край. Те бяха почти увеличени, в интерес на истината. И може да намалим малко оборотите на този мотор. За да може да се изправи лодката и да не се движи надясно, а да се движи направо. По този начин се калибрира. Когато надолу даваме този бутон, намаляваме оборотите на левия мотор, а този надолу намаляваме оборотите на десния. Но ние искаме сега да увеличим оборотите на десния, защото бие. И сега, когато дадем газ, десният мотор би трябвало най-де по-бързо да се движи от левия или с еднакви обороти. По този начин се калибрират лодките с такъв тип дистанционно. Дали е Flytek 2011, дали е някакъв друг модел подобен с такова дистанционно, това е начинът за калибриране, така че най-лесният вариант да си уеднаквите моторите е именно чрез калибрирането на дистанционното.